Като погледнем назад, виждаме път. Пътя, който сме извървяли, за да стигнем до тук. Всеки от нас е тръгнал от някъде. Всеки от нас е извървял своя път, търсейки само едно – щастието. Моя започна в родния ми град Шумен. По пътя имаше усмивки, трудности, щастие, тъга, имаше предизвикателства. Всичко това ме правеше още по-силен, защото знаех какво искам. Всяка сутрин благодарих на Бог за това, което имам, и тайно го молех за още малко и още малко. Дойдох в големия град в търсене на щастието. Понякога броях стотинките в джоба си и нямах пари дори за трамваен билет. Трапезата, на която сядахме, беше бедна, но душата ми беше богата, защото в нея имах най-важните неща. Любовта към жената, която ме обича, подкрепя във всичко това, което правя. Исках да пея хубави песни, с които да докосвам сърцата ви, да ви дарявам любов, радост и хубави мигове. Понякога песните са весели, но понякога са тъжни, защото не всичко в живота е весело. И ако ги пея, то е защото и аз, като всички вас, понякога съм изморен, тъжен, понякога страдам, а понякога малка сълза се прокрадва в дъното на очите ми. Дали сълзата е от тъга или от щастие, няма значение. Важното е сега, като гледам пътя, който съм изминал. Знам, че си е струвало. Струвало си е лишенията. Струвало си е всички трудности и обиди. Струвало си е всяка една болка. И осъзнавам, че тя, точно тя, болката, ражда най-хубавите песни. Днес искам да кажа на моето минало: благодаря ти. Благодаря ти за всичко, което ми даде. Благодаря ти за любимата жена, за прекрасните ми деца. Благодаря и на моята майка. Благодаря и на моя баща. Благодаря и на моя брат, който винаги е до мен. Благодаря на Бог за цялото ми семейство. Благодаря и за всички приятели. Благодаря ти за всички песни, които изпях. Сега обаче искам да кажа на моето бъдеще: здравей! Какво ме очаква там, не знам. Знам само, че бъдещето започва сега и съм щастлив. Защо ли? Защото сега съм тук, пред вас. Защото чувствам вашата любов. И това е най-великият миг в живота ми.